сериозна тема. Идва лятото, туристически сезон. Темата, която избрахме днес за веселите дебати за Милица и Китодар е за и против туристите. Да, аз в момента пия кафе на Ривиерата. Така. Ти като турист на Ривиерата си длъжна да пиеш кафе. Да. Имах една имам една приятелка, която обаче казваше, каквото и да прави, като отиде някъде, туриста е длъжен. Нали? Трябва да изде това. Ма дебела ще станеш. Ма няма, туриста е длъжен. Да. Трябва да изеде в Италия тая пица. После трябва това. Оправданието е, туриста е длъжен да опита всичко, като е някъде. Да видим обаче едно видео по темата. Почти дочакахме лятото и отпуските се задават със страшна сила. Време е да извадим късите панталони, слънчевите очила и куфарите и да се подготвим за пътешествия. При това колкото е възможно по-далечни. Там, където хората кимат наобратно, в менюто няма шопска салата и никога не знаеш какво ще видиш зад ъгъла на улицата. А как ще ни завиждат, когато качим всички онези снимки от странни и непознати места? Абе, с две думи, хубаво е човек да попътува. Нещата не стоят така обаче, когато си от другата страна на монетата у дома. На улицата все те спират излично на хиляди чужденци, които искат да ги снимаш пред някоя порутена сграда. В центъра не можеш да се добереш до място в заведение заради наплива от новопристигнали в града за уикенда. Улиците са задръстени от букука им, а хотелите в курортите ни се пръскат по шевовете и не можеш да си намериш стая, ако случайно решиш и ти да се превърнеш в турист. Това са достатъчно много причини да извадим на дневен ред темата за и против туристите. И да чуем какво имат да ни кажат поне Милица и Китодар, нашите галактически стопаджи на телевизионния ефир. Ето ги. Галактическите стопаджи са тук. Готови ли сте? Абсолютно. Туристи. Туристи. Аз съм за. Ти ме разбира се, че си за. Той ти? Китодар е за. Да. Искаш ли този път ти да си против и така да се бием до кръв? Не. Не, добре. Сега, нека той да отвори темата. Добре. Има много ползи от туризма. И в двете посоки. Едните се облагородяват, като виждат нови неща, а пък другите печелят пари от тези, които виждат точно нови така, да, места. Плюс това смятам, че има много места по света, където като има туристи по-весело. Например, в България има места по морето, които зимно време са доста пусти и тъжни, тъй като няма туристи. Докато лятно време има някакъв купон навсякъде, много хора. Я си представете зимата слънчака. То тъжна работа на слънчето. Тъжно е. Да. Дойдат ли англичаните? Включително и по-големи градове. Нали, имам много приятели от Варна, Бургас, които казват, че лятото е супер, зимата всеки отива някъде да живее на друго място, където има повече хора. Тоест, ако човек обича да е в средата на много хора и да има по-бурен живот, туризма е нещо, което със сигурност ще му хареса. Чисто икономически, много работни места се отварят по тези места, на които естествено има много туристически поток. Особено за държави, които основно, да кажем, че това им е важна част от търговията, туризма, зависят от това. Сега има и различни видове туризъм. Едното е просто да си изкараш добре. Има секс туризъм, чували сме за това. Погледна мене сега. Ами не, далко извинявай. Гурме туризъм. Има гурме туризъм. Винен, има много наистина. Има религиозен туризъм. В крайна сметка идеята според мен е да се обогатиш основно, както казах. Да имаш нови... Тук идва проблема с културния туризъм. Защото той пък малко се поизвратил. Нали, общо зато идеята е просто да се снимаш с някакъв паметник и това е супер. А пък ти не знаеш дори за какво става дума. Да. То паметник, просто си там. Е, защо е, той стана инфлуенсърски туризъм, а не културен. Да, и то стана проблем. Това може би е към... Но това е, нека да не говорим за минусите сега. Стиснем пръстче за следващата тема. Но аз съм много, искам да кажа само, че съм за туризма и особено на локална почва да го направим. Да го повдигна този въпрос. Защото, знаете, напоследък от няколко години насам има разцвет в този селския туризъм. Да. И много хора започват да се запознават с точно с бита и с невероятните дадености, които има нашата природа. Отивайки на село. Аз така за първи път попаднах на селски туризъм. Преди много години празнувахме един Великден и отидохме на едно място, което да го търсиш на картата, сигурно няма да го видиш как точно.
се казва и къде се намира. Но отидохме такава природа, такова място и хората си направили къщите гостоприемни, нали? Беше толкова време. Това, което казваш, дали на село или на... Това е едно от най-хубавите неща. Емоцията, която ти носи това да си именно турист. Да отидеш някъде, да ти е спокойно, да се радваш, да гледаш някакъв чужд свят, нещо интересно, нещо любопитно, да влезеш в някоя галерия, Крис и той. Да. И в нашите музеи влизат основно чужденци. Пък така, това също поддържа някакво съществуването, оправдава на те места. Въобще, хубаво си е да си туристите. Да си туристите, може ли аз да се включа? Не. Скъпи колеги, мълчах до сега. Да си туристите, приказно, защото на нашата планета ти можеш да се разходиш, не ти трябва машина на времето. Можеш да отидеш в неолитни жилища, да разгледаш племена, които живеят в първообщинния строй. Можеш да отидеш в градове, които живеят в космическата ера. И цялата тая гама да я преминеш, да преминеш през епохи, векове и така нататък, което е невероятно. Ние на тази планета живеем в много-много паралелни светове и когато си турист, всичко това е отворено за теб. Плюс това, се разделяш от мамини и живееш напълно свободно. Примерно, ако си студент, отиваш, виждаш други страни, живееш както искаш и така нататък. Просто живееш, живееш. Защото туристът, това е човек, който си мисли, че като отиде в друга страна, той става свободен. Да. Дали това е така, е друго нещо. Вижте, хората почват да развиват и междупланетен туризъм вече. Аз съм сигурен, че това скрепява и връзките. Да. Отивайки на някакво романтично, хубаво място, пък сядаш на приятно място да вечеряш с любимия си, забравяш вкъщи къде си хвърля чорапите и какво се случва. Да. Виждаш го с други очи, той и теб също. Да. Някак си хубаво е. И семейството също. Предложение за брак, Фонтана Треви, предложение за брак. Има места, да, които ти потикват. Повече. Не. Това не се занимава с битови глупости, което е голям кеф. Тоест, малко се откъсваш от твоето ежедневие, което е супер. Вярно бе, хотела, събуждаш се, ставаш, фърваш одялото, не го оправиш. Да, на те интересува. Разбира се, то оправя, не изчистим всичко... на гласе. Не, давай ти усещане за перспектива. Излизаш в чужбина, виждаш някаква модна тенденция. Виждаш, че нещо как се яде. Сверяваш си часовника. Да. А между другото, според мен, в България от 90-те насам има прогрес в посока на формата, тъкмо защото много българи излязаха навън. До Гърция да отидеш, до Сърбия да отидеш, като се върнеш вече искаш и ти да има да е малко по-благородена градинката, жилището ти да е малко по-красиво да изглежда. Така че туризма помага и за това да видиш, да натрупаш впечатления, които след това да можеш да ги вкараш в твоята си, своята си държава. Да вземеш добрия опит. Другото нещо, което е много важно, е, че теоретично е възможно да приемеш хора, които си смятал за твърде различни и дори си мразил. Когато ги видиш, когато отидеш на туризъм там или пък по работа, но няма никакво значение. Защото аз имам един приятел, който ненавиждаше турците. Да. И трябваше да отиде в Турция и се върна тотално с противоположното. Не, той каза, аз по-гостоприемни хора не съм виждал, те са супер готини пичове. Тоест, туризма открива сетивата и виждаме, че всъщност ние много си приличаме. Падат предръсъдъци. Стига да искаш първо. Стига да искаш, разбира се. Стига да искаш и второ, да имаш и достатъчното време, за да горе-долу да... Кито, обаче това, което каза след 90-те, нали? Да, тогава за нас се отвориха вратите, но като ако не говорим за българите, в световен мащаб, обяснете ми защо толкова се засилила необходимостта на хората да пътуват, защото ви казвам, през 1950 година 25 милиона туристически пътувания в целия свят. Така, до 2018 са нараснали на 1 400 000. Защото ставаме повече хора на планета. Аз смятам, че това е защото е по-достъпно. По-достъпно. Заради технологиите. Ефтини билети. Ефтини билети и така нататък. Само искам да си припомним как преди пандемията, всъщност, в София идваха хора от Англия, от Европа общо взето, за уикенда. Тоест идват петък вечерта или събота и си тръгват неделя или понеделник. За 2-3 дни идват за уикенда, тук си купонясват, отделят се от тяхната си среда и се връщаха след това и полет е по-евтин, отколкото таксито от летището. Така че това е една от причините според мен. Може и това да е, и хората според мен... Не, и едно друго логично обяснение да ти дам, защото тази първата година, която спомена тогава, интернет въобще не съществувало. След като се е появил интернет, достъпът до информация става изключително голям. Появяват се някакви снимки от всяки места и ти си казваш, искам и аз да отида там. И съответно това вдига много...
Да, именно технологиите. И това. Но има го и този туризъм, в който отиваш в друга страна, защото бензина е по-евтин, алкохола е по-евтин, правилата са по-свободни и изобщо за да си изкараш... Ага, правила, правила, тръгни с бутилка алкохол в Турция да те видят. Е, затова идват у нас. Затова си на Слънчака. Това ти казвам. Зависи какво търсиш. Ако искаш алкохол, Слънчен бряг. Искате ли да отскочим до... Е, трябва ли? Еми, да. Мотив туристите. Винаги има две гледни точки. Да, мотив туризма веднага... Ами веднага ще кажа, че Холандия забрани в крайна сметка марихуаната, доколкото си спомням. И падна... Да, защото... И падна. Ама те имаха друга причина. Защото... Забрани за чужденци? Да, защото... Или за свои? Ами... За всички. Заради английските туристи, които всъщност се напушват. И правят повече вреди, отколкото печалби за Холандия. Те англичани че... са направо... Английските туристи са неуправляеми като английските фенове. Така че много държави си пък патят. Ето тя спомена, че нали, във Венеция се дразнат, когато... Круизните кораби забраниха. Когато не можеш да си... Да. Да, се, да, си, да се чувстваш като в града си, защото не можеш да се разминеш от тълпи. Там наистина е тълпи. Как да. В Барселона местното население просто казват, не можем да ги търпим. Наймат апартаменти, крещят, вдигат шум, не може да се спи. Все пак защото те са туристи, никакви... те искат да се забавляват, докато местните там живеят, искат и да си почиват, работят. Те искат да си отнесат главите. Да, не, точно, така, точно така тръгва и лошото име на Слънчев бряг. Макар че Слънчев бряг е един великолепен курорт. Да, той е курорт, там тръгна с лошо име, защото точно, ако се спомням, британци ли бяха направили този документален филм, където тук показаха, че Слънчака само се пие, други неща, упоеващи средства се употребяват и се рефлукс има. Но има и... Ама не, аз не знам дали си спомняте, имаше реклама, няма да казвам на коя фирма. Идеята беше, че дъщерята много искаше да отиде на Слънчев бряг. Тя беше американска реклама, да колко си спомням. И родителите казаха, не, че няма да отиде, ако нещо не направи, тя тряскаше там. Мега ли беше свързано с това? Няма и негативни последствия за природата. Знаете, че в Тайланд едни от най-популярните острови ги бяха затворили, защото се беше унищожила флора. Същото е с Венеция, която като нямаше туризъм, се изводи и водите изведнъж станаха бисти. Да, но аз имам един сериозен довод против и това е защото е пристрастяващо. Веднъж излезеш и искаш и пак, и пак, и пак, а и пак. Не, и няма пари, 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 пари. Трябва да се пътува. Пропускаме най-очевидната причина против туризма. Здравословната причина. Ако нямаше туризъм, нямаше да има COVID. Кой е градът, който промени живота на всички ни? Ухан. Ако някой не беше отшел там да се върне и да излезе от Ухан, нямаше да има COVID. Не, на болести. Абсолютно съм съгласен. И бизнес, полетите и така нататък. Не е само туризма. Но въпросът е, че туризма, когато отиде в тази крайност на меркантилното, той наистина унищожава след себе си. Само да грабиш без да те, аз си тръгвам, не ме унищожава културното наследство. Тези неща, заради които хората отиват в тази страна, биват унищожени и тогава няма смисъл. Не, то даже на вътрешен туризъм, ако дори смисъл, ние, които отиваме в планината, за да се насладим на чистия въздух и на чистата природа, и си хвърляме пластмасовите чашки, вече е проблем. Тези уникални неща, които притежава всяка една нация и всеки един народ, примерно. Давам, нали, отиваш в Париж, къде отиваш? Естествено, на Айфеловата кула. И така се е случило сигурно и преди време. Отива в Париж, вижда Айфеловата кула. А, изведнъж виждаш Айфелова кула и в Токио, златни пясъци. И Айфеловата кула вече не е една. В казината, бе. Това е първата Айфелова кула. Скопия. Търсиш оригинала. Еди съседи си бяха сложили Айфелова кула на гаража. Да, Скопия. Ще го казват македонска стъпка. Да, да. Има и ужасяващ туризъм. Това е за Тайланд най-много. Вижи нещата, които сме... Аз съм го виждала лично. Рус, бял мъж, който води две малки момченца от двете си страни. Да, но там е... Не може да се нарече туризъм. Не знам, Роми, напротив, ходят точно с такава цел с туристи. Точно за това ходят, защото не се наказва по никакъв начин. Да, там. Не знам вече дали е така. Такава култура там, която позволява това нещо. При тях знаете ли, че жената си има семейство в някакво селце някъде из Тайланд и тя отива в големия град и работи по този начин и изпраща пари на семейството си. Което няма нищо против. Той в България има такива, дето имат семейство някъде пък и... За мен решението е просто да няма хора и тогава туризма ще остане у животните. Имам. Миграциите, сезонните миграции. Вид туризъм никога не вредя. Ето туризъм. Не има и друго нещо, че туризма се превърна прекалено много в бизнес и всъщност ти отиваш
уж да се запознаеш с Мексико, примерно. Уникалната всъщност, природа на Мексико. И всъщност си изолиран на някакво място, където всъщност може да си в Египет на същото място и в където ще по света. И всъщност не се запознаваш с Мексико. А виждаш някакви, някакви комплекси, които са специално за туристите. С гривна и се храниш три пъти на ден. И тогава няма разлика дали си в Гърция, Мексико или Сингапур. Ама специално в Мексико е много опасно да излезеш и да тръгнеш да се разхождаш, защото съм била там. А обаче това пък е смисъл да отидеш. А излезеш? Аз съм много против прекомерния туризъм, защото наистина отиваш в Рим. Искаш да влезеш да разгледаш Колизеума. И влизаш и чакаш 8 часа на опашка, защото всички туристи... Аз точно за Колизеума съм се прецакал, не съм влизал, но друг минус пак покрай Рим се сещам в фотоапаратите. Това е толкова отвратително, като отидеш някъде, примерно искаш да видиш нещо, една тълпа от хора. Аз в Барселона съм снимал китайка. Не се разбирахме съответно, че китайски съм го позабравил. Три минути тази жена не мога да я задоволя за първи път ми се случва, но 4-5 път ми връща, казва но ти не снимаш сега фамилия, снимаш китайката. Снимам си китайката. Разбира се, всеки си ходи по някаква прича. Аз реших, че ти я снимаш, как тя снима и лежи и пада. Не, аз я снимам, тя ме хвана за фотография. Тук е това готино с фотоапарата и с телефоните, защото имаше един скетч, мисля, че на Луиси Кей беше, за това как той беше по друг повод, но при туризма абсолютно същото. Идеята беше, че родителите, които гледат децата си на някакво представление, всъщност не гледат децата си, а гледат телефоните, снимайки децата си, което е отвратително. Същото става с туризма. Ти отиваш да гледаш държава и всъщност само правиш някакви снимки и всъщност не виждаш нищо от държавата, защото само искаш да запечаташ. Затова и това, като го казваш, може би, това, което предстои май за всички ни, тая метавселена, там си такъв турист. Стои си вкъщи и си където си. Метавселената вкъщи сидиш, тук ти се плискат вълнички някакси, нещо става там. Ето това е едно много хубаво нещо. Кое е много хубавото? Ами това всички да си седнат, да си гледат. Тогава те взимам за ръчичка и отиваме свободно да се разходим с Колизеума, да се качим на малко на Иска да си да Не, само че ти ще вземеш виртуалната гала за ръчичка, това го пропусна. Не, Рим, тя е виртуалната. Така.